паметник отново спомен е заглавието. Заглавието трябваше да го измисля след като проекта вече беше готов. Това е една идея, която се е родила за няколко секунди, за няколко мига и е реализирана месеци наред, години. Аз съм израсъл около НДК. Бил съм може би на 7, най-много 8 години, когато този паметник е изчезнал оттам, но аз имам един смътен спомен, който по някакъв начин ме е тревожил, защото сега знам защо, защото това не е бил обикновен паметник, не е била някаква фигура скулптурна, знаме, войник, жена или някакви пластики, а страшно много имена. Може би те са ми направили впечатление още по времето, когато аз въобще не съм можел да чета и не съм разпознавал буквите. Но това работило е вътре, подмолно, и преди няколко години започнах да си задавам въпроса по-сериозно. Какво? Всъщност какъв беше този паметник? И започнах да работя професионално с, нали, като изследовател, говоря с историци, професионалисти, с архитекти, с хора, които занимават историята на града. Помогнаха ми много хора, които съм споменал, надявам се всички, в информацията към проекта, но резултата беше, че директорката на Военно-историческия музей ми даде възможност да видя тези плочи, които са запазени от този паметник. 203 плочи от много повече, за съжаление не всички оцелели, от паметника на загиналите български войници и офицери, който се е намирал на мястото на сегашната градина пред НДК. И това са имената на български военни, загинали в войни, които без съмнение са основата на съвременната българска държава. Като всичко в тях се е случило след освобождение, това са най-важните военни действия, които българската армия е водила. Без съмнение, сръбско-българската война, 1885 година, Балканската и Междусъюзническата война, 1912 и 13 година, 100 годишната е сега, и Първата световна война. След това заснехме ги в едни много горещи дни на миналото лято и от тогава насам работим по тяхното изчистване, подреждане, форматиране. Целият такъв един процес, с който прилича на правене на филм или на някакъв специален спектакъл, за да може всъщност да го има паметника пред очите на хората, пред очите на софиянци, сега на Гергьовден. Когато започнах, не си давах сметка, че ще стане 100 годишната отбраната, защото тогава не знаех колко време ще трае, но сега се оказа, че се намираме в 100 годишната на Балканската и Междусъюзническата война. В дните на Възкресение не случайно беше важно за нас да се случи този проект. По някакъв начин той изважда едни имена, които повече или по-малко са били погребани, и смятам, че независимо от историческите отношения, от историческа оценка, една или друга може да е всякаква, но живота на хората е един, те са загинали, и смятам, че това е наш дълг, мой включително, на моите колеги, екип, които всички като доброволци участват. Това е и нашето разбиране за едно по-различно разбиране за дълг. Смятам, че когато се говори за финансова криза, за кредитни тежести, за това, че може да фалират държави, има и друг дълг, който не е златен и не е паричен. Това е дълг, който примерно дължиш на миналите поколения, и той е свързан пък с кредита, който ще вземеш от следващите поколения. Всички тези неща по някакъв начин ни вълнуват, и затова направих този проект с около 12 и повече професионалисти от различни области. Дизайнери, сценографи, скулптори, художници, компютърни специалисти, фотографи, първите, които работиха. Аз съм писател и драматург, и това, което правя, не е много по-различно от нещата, които съм правил в театъра и с книгите си. Разказвам някаква история, която смятам, че е важно да бъде разказана. Сега просто я разказвам с други средства. Моята цел беше първо да, нали, нека да не звучи егоистично, но моята цел беше първо да го възстановя пред за себе си, да го видя. Аз първо търсих снимки. Така както човек доста алчно се опитва да намери нещо от собствения си спомен. След това, когато ги намерих тези неща и изпитах една много силна емоция от срещата, която ми коригира някакви представи, аз си представях тези имена написани, не знам защо, наслоили са се представи за паметник, че са върху черен или някакъв гранит, с златни букви, изсечени, нищо подобно, те са върху една така
добре направена, но тънка метална, смаяна ламарина с написани на ръка, с бели букви, много скромно, много просто, нещо, което не отговаря на представата ни за паметник в днешно време, може да ни се стори не героично или не, но въздействието е изключително силно, защото това са имена, имена на хора и ти спиш пред тях по особен начин. Това беше личното нещо. След това целта ми беше да го, как да кажа, да го разкажа пред хората, на хората, да дам възможност тази емоция да се предаде на други хора. Това е нещо, заради което се занимавам с театър, нали? Че всяко парче от изкуството е вид живот. То не е затворено в някаква рамка. То може да бъде живяно, свързано е с искрено вълнение. И това е моята цел, и това е художествено произведение. То не е... Всеки може да го тълкува по свой начин, то може да мобилизира някого за някаква кауза, да възстанови паметника или да направи нещо по въпроса, може да накара някого да замисли, но моята цел се изчерпва в това и нарочно се ограничава в това и нарочно е нетрайна. Тук отваряме един прозорец от 3 дни, в който това нещо се вижда и отново го затваряме, това са нашите скромни сили, ние го правим с лични средства. Защото пък и това е нашата свобода да направим художествено произведение. Разбира се, ако то наведе на мисли някого, на нещо, което ще бъде добро за града, за архитектурата, за паметта, за достоинството на българските войници, не на последно място от всички поколения и днес, това, и ако ние към това имаме някакъв минимален принос, ще бъде много добре.